Поглеждам нагоре, към лунните пръсти, тъмни и светли, преплетени в кратер, и виждам света си умален и самичък. Луташ се, търсиш ме някъде там. Вдишвам, издишвам. Краткия миг за последно. Отново поглеждам нагоре и знам. Този път ще се стопля самичка. Днес ще ви срещнем с едно момиче, което си мечтае да е първата българка, която ще лети в космоса. Татяна Иванова, кандидат астронавт в НАСА. Така се ражда и мечтата и да стане първата българка с полет в космоса. Татяна Иванова вече е приета в единствената програма в света, тренираща и сертифицираща кандидат астронавти за участие в суборбитален полет. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Ни съблъснем в тази. Дайде, ама виж, дяре напред. Напред, дяре, ще съблъснем. Карай там покрай пайче. Айде сега да им роденчката си всичката. Може ли да е духни? Браво! Браво! Татяна Иванова е родена в град Добрич на 12 декември през 2002 година. Тя има по-малка сестра, която се казва Грациела. Баща ѝ Влади е любител на рок и метал музиката. Това е причината тя да прекарва по-голямата част от своето детство в свирене на барабани и слушане на рок музика. Татяна е с натоварено ежедневие. Тя е любознателно момиче, зад което стоят безброй часове в учене, писане, спортуване и полезни дейности. От 2 до 10 клас Татяна е активен член на литературен клуб за творческо писане при своята учителка Генка Петрова. Татяна, поздравления за първата книга. Разбирам, че трудно сте избрала стиховете за нея, защото имате много. Как се случи подбора? Първо да ви благодаря. Ами, решихме да започнем с детски стихотворения, да завършим с така най-зрелите, в които най-се вижда моето израстване. И подбрахме тези, които са най-добри към всеки раздел. А защо се казва така? Ще те докосна. Ами, имаше няколко заглавия. Накрая се спряхме на това. Госпожата ми посъветва да е докосване, обаче първо, че корицата вече беше готова и второ, че исках да има въпроси и допитване към читателите. И може би това заглавие изразява това, че искам да докосна хората чрез поезията ми. Когато бях втори клас, открих страстта ми към писането и първоначално започнах да пиша гатанки в училище. След това се превърнаха в есета, стихотворения и по-нататък вече осъзнато като мой начин да се изразявам, като мой изход от реалността. Когато чувствах нещо и не бях готова да го споделя, го изливах на белия лист, след това го споделях. Аз съм от хората, които много се раздават и още от малка имах лошия навик да опитвам много неща. Може би и за това, когато бях малка, в един момент нашите не искаха да ме записват на балет, защото знаеха, че съм ходила на народни танци, рисуване, на всичко възможно и всеки път се отказвах. Просто исках да опитам и да видя дали е моето нещо. В интерес на истината, когато бях 8 клас, спомня, че започнах много да се интересувам от големите бури. Това да видя торнадо, много исках
да го преживея на живо. Не знам защо мен тези неща не ме плашат. Ами казва, че земята е жива и някакси поражат екстаз у мен. Тогава гледах всички документални филми, които намерих в интернет, даже и за огнени торнадота и така нататък. Започна да гледам National Geographic и предаванията там за бедствия, нали, по света. И по-нататък разбрах, че за да изследваш бури, трябва да учиш метеорология. Метеорологията е в една катедра с астрофизиката и геофизиката. Следователно, бях наясно, че ми трябва много висока диплома, ако искам да уча в чужбина, каквото и да е. Затова много се наблегнах на успеха в училище, в гимназията особено. Имаше само един предмет, по който нямаше да завърша с 6. Това беше физика. Помня как имаше 2 дена до края на срока, нали, до края и оформянето реално. И господина ми каза, ще решиш цял раздел с задачи от сборника. Задачи, които аз не можех да решавам. Имах много така затруднения. Този цял раздел по такъв начин го реших, че в момента ми е най-любимия цялата физика, термодинамика се казва. Решавах дори и на морето. То беше почти лято, нали, до края на юни месец учим. Обирах си листите от водата, мокри. Една задача ми решава по 15 пъти, докато разбера какъв е верният отговор. Та накрая успях да завърша с 6 по физика. Някакси това ми даде мотивация и ме надъха и много ми хареса самия предмет. И реших да се развивам в тази насока. Момента, в който реших, че искам да ставам точно определено космонавт, беше когато бях в Space Camp в Измир, Турция. Всъщност стигнах до там, защото мама знаеше, че имам интерес към Луната и звездите. Спомена за това място, изглеждаше уникално на промо видеото и четох страшно много мнения, информация за мястото. Та когато отидох там, гледахме няколко филма, предоставени от НАСА. Единият беше за астронавт, който е сам изолиран на един от спътниците на планетата Юпитер, казва се Европа. Някакси аз успях да си представя, че това съм аз и че всички са там на Земята и съм само аз на Европа, спътника. И си казах, окей, този живот не се знае колко дълъг ще бъде. Трябва да го избуташ до максимума, до лимита. И за мен не съществува друга професия, която ще ме така накара да достигна лимитите си физически и психически. Космонавтиката е моето нещо, така го усещам. Най-любимото ми беше от Space Camp в Турция, когато автобусът спря пред лагера и видях ракетата на входа. Просто беше, аз бях ето така. Все едно бях в космоса. Има един филм, който се казва Зинон, момичето от 21 век. Тя е точно на моята възраст и живее в Международната космическа станция, във филма. Почувствах се точно във филма. Space Camp Turkey ми беше първата изпълнена стъпка до крайната ми цел, именно да стана първата българка космонавка, която полетава в космоса. След този лагер събирах сили, започнах да си правя планове, в смисъл да си поставям различни цели и да ги изпълнявам. Като даже имам няколко тетрадки изписани вече с постигнати цели. Разбрах за програмите на НАСА, разбрах какво трябва да направя, какъв човек трябва да бъда, с какъв характер и колко силна трябва да бъда, за да стана астронавт. Татяна направи впечатление на всички, защото тя знаеше какво прави. В момента е поела стъпки точно по този път, спечели стипендия за американския Space Camp и всъщност той е човек, който имаш честа да се запознаеш с него и така вътрешно си убеден, че този човек ще направи нещо голямо. Много искам да съм една от екипажа, които ще пътват до Марс, астронавти, които ще пътват до Марс. Те ще бъдат 7 и мисията е насрочена за 2033 година. Но е доста трудно, тъй като вече има няколко човека, които са много по-напред от мен. Те от малко се занимават и са ходили на академии, но смятам, че мога да ги изпреваря. Thank you.
който трябва да извървиш преди да станеш астронавт е дълъг. Нужни са не само физически и психически качества, които Татяна със сигурност притежава, но и богато портфолио от курсове, сертификати, аналогови мисии и редица лицензии. В своята подготовка българката скача от самолет при 4200 метра височина и успешно управлява едномоторен самолет. Обучава се как да оцелява при кацане във вода при бедствени ситуации и тренира оцеляване и евакуация от капсулата Орион. Тя преминава от катапултиране с парашут до инженерни мисии в симулация на микрогравитация под вода, чрез използването на Full Face Mask с водонепромокаема екипировка. Началото ми се струваше много безумно как така гмургането ще е свързано с летенето в космоса, но виждайки, че много голяма маса хора правят едно и също нещо и се подготвят по един същи начин, ме накара да отворя Google и да прочита защо това е така и да си поставя някакви цели и срокове. И имам цели за до година. Много се радвам, че тази година успях да си взема лиценза по гмуркане, защото от доста отдавна го исках. Но аз съм доста екстремен човек и това да разбера, че ще трябва да се гмуркам и да скачам от самолети и да пилотирам, на мен ми харесва. Има един много хубав цитат. It's not about the destination, it's about the journey. И всъщност, според мен най-удовлетворяващото цялата работа ще е пътя до звездите, а не самите звезди. Наскоро се говорих с един човек, че човек без цел не е цял и е загубен. Затова наистина съм смислила, ако се върна някой ден след от космическа мисия, как ще се чувствам, каква ще е следваща моя цел, защото цял живот ще се готвил за едно нещо, то ще било поставено на пиедестал. Някак си всичко, което правя, гледам да го романтизирам, да го обожавам и ако в даден момент усетя, че е твърде страшно или ми е, така да го кажа, трудно, но не да го изпълня физически, а психически да го издържа, ставам, нали, малко почивка и време и една крачка давам назад, защото знам, че в тази сфера нямаш право на грешки, трябва всичко да си пълно прецизно и наистина е много важно да се грижиш за мислите си, защото човек е способен на всичко, ако мисли правилно. С една дума, ако мога да я опиша, буря. Буря. Тя е човекът буря. Че заради нея аз следвам толкова смело мечтите си също, тъй като имаш такъв човек в окръжението и виждаш как се бори на всяка цена, няма как да не станеш назад. Танчето, ако един ден успее и просто се върне в България и зареби още две дечица или три и така предава това, което е научила и, нали, това, което сме помогнали към нея, ще бъде най-готино. И затова просто изтискам палци и супер много се вълнувам, защото сега я гледам и знам това момиче колко добричко е, колко е, как да ви кажа, тя е много фокусирана в това, което прави. Сега ми предстои да започна образованието си в Щатите. За бакалавър приехаме да уча космическо инженерство, нещо, което наистина много исках да уча, но за жалост в България не се предлага. И специализацията, която избрах, е ракетни горива, тъй като смея да кажа, че химията ми беше доста интересен предмет в училище и ми се отдаваше, затова реших да избера това направление. И нямам търпение да вкуся от колежанския живот, защото има над 320 клуба университета. Търпение очаквам да вляза в спортен клуб и в клуб, който се занимава с метеорология. И вече, нали, повече възможности, отколкото имах тук в България. Всъщност, за да замина за там, обаче ми помогна цяла България. Чрез платформата Подкрепи БГ направихме специална кампания и наистина получих подкрепа от над 1100
души от България. И една от компаниите, които ме подкрепят, се казва Насекомо. Много е интересно, защото те се занимават с отглеждането на специални ларви, които произвеждат протеин. И съм им много благодарна, че всъщност повярваха в мен, защото при космонавтиката в момента работиш за нещо, вървиш по един път, който не е много сигурен, много е стремен и не виждаш реално продукта от целият ти труд веднага. Даже не се знае дали ще го видиш, нали, в бъдещето. Същото и с тяхната компания. Те имат много така сериозни цели в бъдещето и може би бизнесът им ще оставят печатък върху човечеството в следващите 20-30 години. Това са иноватори, които много вярват в успеха и в това, че посвещаването на труда върху човечеството е мисията реално на живота ти. Исках да споделя това много, защото знам, че България предоставя уникални възможности. Теоретичната ни подготовка тук е наистина на много високо ниво. Но специално за моята сфера е много важно да съм на правилното място и да съм заобредена от правилните хора, които могат да ме дърпат напред. Защото има много стажове, много компании. Университета Embry-Riddle работи с Blue Origin, с NASA, с Boeing. И това са възможности, които никога няма да получа в България. Затова най-накрая се осмелих да застана лице в лице с така, себе си и вътрешното ми аз и да се преборя с страховете си и да кандидатствам и да ме приемат. И след 10 дни заминавам, така че нямам търпение. Earlier, I mentioned the quote, imagine that this astronaut is you. Now, I want you to imagine that this journalist is you, this doctor is you, this business person is you, this lawyer is you. You're capable of doing everything as long as you believe it. Yes, I'm young and I still have time, but you're capable too. Здравейте, сега ще ви разкажа как всъщност открих Татяна Иванова. В платформата Подкрепи.bg попаднах на нейната кампания, чрез която тя набира средства за своето образование в Америка. Аз след това веднага започнах да търся повече информация за нея. Видях, че тя има мечтата да стане първата българка космонавт. И това наистина е велико. Изчетох всичко за нея, изгледах почти всички интервюта и мога да кажа, че по-специалното при Татяна не е това, че тя може да пише, че може да свири на барабани или че организира различни активни дейности. Специалното за Татяна е, че тя има своята визия, тя следва стъпките си и наистина знае къде отива и знае какво прави. При нея думите като порасна искам да стана космонавт наистина придобиват смисъл. Придобиват вяра и надежда, защото има много деца, които имат своите мечти като по-малки, но в процеса и по пътя те някак си се отказват, защото смятат, че е невъзможно. Радвам се, че открих Татяна, защото тя е наистина пример за всички от тези хора, които искат да станат космонавти и да полетят в космоса. Татяна, благодаря ти много, че се запознахме. Много се радвам, че точно преди да заминеш за Америка, ти отдели от своето време, за да дадеш това интервю и да направим твой филм. Стискам палци за теб и ще се радвам, когато си дойдеш да се видим и най-вече този филм да ти хареса. Това е за теб и за всички тези хора, които ще последват примера ти и ще се вдъхновят. Благодаря ти!